проблем, свързан с наводнените карловски села. И ако не бъдат отпуснати необходимите средства за довършване на възстановяване на инфраструктурата, има опасност отново преди дъждове и не се завърши работата и съответно да пострадат отново хора. Да, аз го помня този проблем, това от преди две години. Така или иначе, свикнахме за краткия период, за който сме ние, служебното правителство, да гасим пожари. Сега ще се наложи за наводнение да говорим. Така или иначе ще коментираме с кмета Каба Иванов какви са проблеми. Готова ли е държавата да помогне? Не мога сега да ви отговоря. Искам да се запозная точно вече какви са проблемите. Все се надявам за две години нещо да е свършено и да е останало малко, което да свършим ние. Така че ще коментираме и ще видим какво са. Например, как ще коментирате скандала с плажа Корал? Не коментирам скандала с плажа Корал. Питайте за месените в скандала. Може ли да коментирате детската болница? Днес разбрахме, че е разрешено строежа на частна детска болница в София. Общественият съвет е ангажиран с изграждането на държавна. Вече каза, че няма да има достатъчно персонал, медицински сестри, лекари за две болници. Финансирането за държавната детска болница е осигурено. За персонал не мога да кажа, но няма колизия между двете болници. Едната е и за деца, и за възрастни, а другата е само за деца, но пак подчертавам, финансирането за детската държавна болница е осигурено, така му го увери министъра на здравеопазването. Благодаря ви, колеги.